В днешният епизод ще гледате една ваша любима игра. 6 деца, едно от което е скрит убиец. Кой е съседа и ще успеят ли децата да се измъкнат от него? Предстои да разберете в днешното видео. Разбира се, ако желаете още епизоди на съседа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Hey, who's chat? Брат, чули го това дете? Не, не го чу. Надявам се, деда не ме чуе. Аз с вей войшата, добре. Ох, немци и... Ох, леле. Я, значи, това ще е болезнено. Така. Ами да, ще бъде много болезнено. Да ги мютвам ли? Аз ще ги оставя да барборят. Много трудна обработка на клипа ще ви бъде това. Тия ще играят ли? Фърлят се стикви, боже мой! Аз съм АПК, защото си права мишката там. Тия не са добре! Чели си намалят сензитивите. Аксепт. Брат, те се шибат. Пак е много. Така. Кой ме пляска, веч? Ей! Кой беше с това мляко? Добре, вътре. Някой с някакво мляко ме изпляска. Това не е никак добре. На лунът новембър, ей! Айде ме, монстъри, търси ключове! Бич! Чекай, жъртица си намери ключове, не ми трябва. Едното дете нещо... Реве да му се помага. Здравей, детенце! Абе, къде? Монстъре! Тук сестера ни гони! Аха. Сестера ни гони! Фана един я бързо да помогнеш! Опитвам се, ама вие сте на майната си от мен. Как сте стигнали? Виж ти, брат, той умря пред мен! Не успях да го оцеля нито един път, разбираш ли? Пах ти! Ужас! Ай, тука! Леле, мале! Тия не са нескопоцани са отборници. Вече се оставя снимчица, разбираш ли? Карта! И аз чук някъде карта, чакай, отивам. Така, а, тука някой е барикадирал вратата. Брат, добре, че не ме хвана мене. На тъмно се намира. Аз съм с герой, който не може да се измъква сам, така че ще ми бъде трудно, ако ме хване. Аз... Ооо, за хелуински апдейт. Няма доверие на никой. Аз само, само аз ли търса? Чакай малко, тебе те нямаше никъде. Е, кой къде? Е, ключ намерил ли си? Да. Кое беше това? Вратата скръцна. Тия са оставили по... What? Чакай, какво стана? Не беше ти, викам. Кое не бях аз? Този ето вкара ключа във вратата. Чакай, ето идвам. Ох, на мляко съм. А можеш ли ключ? Да. Какъв цвят? Ела да видиш. Вече не искам да дойда. Брат... Нещо малко със ми идваш. Ето, отключвам. Готово. А, намерих рандом долна черта. Ето бе, отключих, изписа ли ти? Чу звука, но не мога да си го докарам. Те ме нападнаха, мен помощ! Чакай, чакай, идвам да помагам! Къде? Ей, гадове, мръсни! А! Аз се махам, избивайте се сами. Боже мой! Какво правят тия деца, бе, брат? Тия тролват. Бах ти мизерните ами... деца. Монстре, един от тие! Един от тие! Монстре! Кой е направил? Кой е направил? Фанаха единя! Няма да му помагам, мизерник, да ромреш! Твар малка! Нещо... Тия ме пребиха, брат, и припаднах. Не знам къде и какво стана. Сигурно си имат причина. Ей, мизерник! Нямат причина! Ще разберем много скоро. Аз обаче нищо не намирам. Никога не ми се отдавал да... Аз един ключ в живота си май не съм намирал като хора. Бе, дай картата, бе! Е, взех я. Зай! Майка ти! Ей, клюн, мръсе! Как
трябва да съм се махнал давно тук, ако не успя, ако може да взема скапаната карта от гардероба. А то бъхва и ми се затваря вратата. Кво стана? Нищо. Пъгна. Това, което трябва да стане. Сладури! Нали знаете, че се ще ви убия? Чакайте да ви си спищя малко. Ето така да ви пообъркам. Няма да се измъкнете! Не ме шибай! Шибай, шибай. Колате малки дечица! Ах! Гад мръсна! Малка! Ще ви убия всички дей, разбрахте ли? Ама те ми ще убия. Умирам! Умрях! Айде, какво ти казах, тия двамата ще те бият въсе между другото. Кемпят ме много! Да, то така се печели срещу съседа. О, тука се чувам ги. Ето ги! Ей сега, малки бръмбари! Един от вас ще умре! Да бе, да. Де ли са? Защо не ми дава да утна, бе? Имат само един кашон. Имат няколко кашона. А! Той изчезна! Не, той лев на май. А така! А така! И сега! И сега ти, малък бръмбар, къде ще ходиш? Не ми дава да утна. Мъзък. Ела, бе! Айде да го оцелим, Васе, а? Еми, айде да го оцелим, а! Не мога! Чакай малко. Ай, сега да се хилна. А така. И сега какво правиш? И сега какво правиш, като се хилнах, а? Пак ще ме риташ. Това ще продължи вече. А сега вече, кой ще риташ, бе? Нейбър. Аха, нейбър. Йорда нейбър, ти вика. Оле, майко, Йорда нейбър. Айде. Лека. Да може. Ох, така. Каква е тази къща? Намерих ябълка, искаш да зелена ябълка. Два жълти червени син, те са намалили ключовете. Два жълти червени, ще ми да отваряш бе, тебе са, минавам. Карта, чакай, тук има карта, има, ето, намерих. Ела. А, идвам. Чай, събирам стотинките. О, брат, с кое се пуска скапания фенер, всеки път бъркам и го мятам. С лябутом. А, тук имам парички. Искам парички. Събери ги тия пари. Събери ги тия пари. Събирам ги, така, ела насам. Чакай, че ти изгубя. О, мале, тука как мига. Намерих паричка, ти си я изпуснал. Карта намерих. Дай да взема, имам две. Карта втори. Аз имам два супер. Моля те, прави ми нещо, епилепсия, брат, нещо стат. Да, знам, лампата. Ела насам. Мисля, че от тебе. Тук има шкафове. А, втори лево карта. Чух нещо. Втори лево карта за мен. Да, аз имам място за карти. Не, много. Ай, взимай. Добре. Не, не. Трябва отидем нагоре, насам. Оу, пая жена. Тебе съм. Това на къде води? Моята карта е левел 2, ето тук има врата, левел 1. Ключ, намерих един. Аз имам, мога да го взема ключа, дай. Ама аз имам място, споко. Имам още една карта, добре, ще взема другата карта. Така, айде нагоре. Отваряй. Давай. Е, отвори ти, нямам единичка. Моите са двойки. Ей, моите. Ох, мале. Ела да отключим и ще се качим нагоре. Идвам, изчакаме. Аре бе. Къде изчезна? Насам. Много така. Бързо ходиш и... Опаля. Те кубара, къде си? Два ключа ни остават. Да. А това е светлината. Добре, насам. Идвам. Мале, тая къща, човек, или не сме играли, или няма помня. Ох, чух някакъв най-накрат. Мислях, че всички са мъртви. Какво е това, бе? Каква е тази къща? Брат. Ами, не знам. Ела навън. Идвам. Ела да огледаме какво се случва. Айде, някой горе го бият. Мале, добре. Насам, чакай. Давай тук да претърсим, докато съседа не е тук. Нищо няма. Давай нагоре. Двойка, а не, пак е единица, бе. Стига с тези единици, бе. Внимавай, пази со тоя. Не ни следвай. О, не, то ни следва. Лена. Лена. Паскай Ленчето! Се. Брат, не виждам нищо без фенерче, светкай ми. Светкам ти, брат! Що се качихме догоре? Това е трети левел. Ами, не знам. Брат, но давай тази, че ме притеснява. Няма. А, стъкнах, какво стана? Нищо не е стана, Ленчето прави нещо. Бре, стой, внимай да не се пребиеш. И давай надолу. Не се пребиеш, не се метна по-високо. Това какво прави? Това не можем да го използваме.
Давай надолу. Чакай! Кво е това, бе? О, мост. What? Това е някакъв къста, ма, брат, аз ти казвам. Оба. Приказват. Не знам, говори ми нещо на немски. Та си тръгна. Паричка? Ай, не можа да ти ги взема. А, дупка. А, нищо няма. Май бъгна. Моля тема при мен. А, това другия е тука! Васе, вата! Ти си дебил. Знаеш какво стана са обаче? Какво стана? Няма как да се измъкна от тука. Ай ми падни като мене, какво да ти кажа. Е, ти съживява, съживи ли се? Ми съживи ме, ма сега се загубих някъде в къщата обикалям. Чай, ще се опитам някакво да... да спайдърменствам, ама... А! А, оцелах! Аз съм дебел! Монстър, това ти ли си? Дето изяде? Тебе, кой? Не, не съм. Какво? Къде изяде? Аз съм отвън. Млад. Карта, първи левел. Е, намерих си фенерче поне. Отварям това. Качих се на тавана, намерих пътя до тавана. Добре. Той, в момента съм на някакви стълби. Аз съм там, където преди бяхме... Там съм, където паднахме предния път. Чакай малко. Две карти в то... Ключ! Ключ! Стой! Намерих шот ключ! Ела на ключовете! На входа искаш да кажеш? Да! А, май се седе до мене! Добре, идвам. Къде е? Ленчето я загубихме, между другото тя се махнала някъде. Да си гледа работата, Ленчето. Бе, отвънка съм, отвънка съм. Паднах отвънка, мале, набих си демич. Чакай, къде е входа? Пали входа. Не обикавам къщата да намеря входа. На входа няма никой. На някаква веранда съм тука. А, гарга! Брата му обикаляй! Да, гаргата е под мен, аз съм под гаргата, аз съм под гаргата. Ога ми върви на... от гаргата на... Чак, ето ме. Но, на гаргата съм. Е, бе! Ето ме, бе! Слепец! Къде, бе? Мигам! Не, то не се мигал далече. Ето сега чак почва да ми... Пах, ти слепия, брат! Чакай. Добре, със сера не сме го виждали до сега. Видяхме, че преби някой... Сигурно някой от тия ленчето... Не, ленчето не е. Може би оня друга деца кампи някъде. Така. Давай, че имаме и време. Айде. Ми... Давай аз нямам нищо, нямам нито карта, нито нищо. Тука ще трябва да паркурсваме според мен. Чакай. Аз съм много... Стъкнах! Как стъкна, бе? Ми тука на това стъкна. Чакай. Това не мога да се направи. Ето от тук. Може би. Да! Ето го! След тебе съм. И сега? Сам... ето моста, ей! Виж, ето. Е, какъв мост не може по това стоя? Ето, на тука трябва да скочиш, бе. Чакай. О, пребих се. Не може да се скочи, бе, се не може. Чакай, чакай. Трябва да може, няма как да не може. Не. Аде-де! Е, аде-де! Аз съм дебел! Майде, че ми писа, те гледам. Управи се. Ето на... Брат, всеки път като паднеш долу ще те шибна с бухалката по дупето. Стой, ела насам, виж. Чакай, идвам. На къде минал? А, ето... тъс кали... Да. Боже, не я видя. Ябълка. Тук влез. Няма нищо. Влез, ама ние тук вече бяхме май. Да, бяхме. От тия стълби се връщах отдолу. Тия са за нагоре стълбите. Добре, ама... Как да стигнем до гаргата за бога? Не знам. Шляп, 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 шляп. Ето я, ето на тука. Давай, пресичай. А, внимавай. Аха, ето от тук. А, ето, виж, някой умрял. Тук има стълби. Монстър Шалин, ако умрял. Лена е умряла. О, фак, значи ово не другия. Тук минаваме. Леле, то да ни не кампи на гаргата. Левел едно, не знам. Зад нас е, зад нас е! Пак. Внимавай. Насам, насам, тунела. Мам, внимавай. Трети лево карта. Имаш ли? Тварай де! То ме стъква! Нямам карта. Опа. Стой. Нямам карта. Давай навън. Давам. Втори! Имам! Така. И аз имам. Аааа! Босе! И аз имам се. Ти че отвори вратата, няма хизма. Еба ти мизерника! Избих ги всичките, докато ти не гледаш. Буквално стигнеш до вратата да я отвориш и тогава те хвана, ама тоя пича отвори вече.
Аз съм много прост! Ти като падна не трябваше да умираш! Само съседа умира като падне! Да, знам, аз за това се притесних. Но ти стъпанър сам се за... си ме оправда. Айде, кой мам се падна? Ууу... Леле, най-гадният човек! Какво е това? Ела с мене, монстъре, кой си? Че я намерих карта. Някой вика за помощ. Той с чебатна костюма, някак ме удря вече. Ето, аз съм то пред тебе, ела с мене. Да, знам как изглеждаш, цяло рунта се. Падна се най-трудният мап, човек. Тоя май не съм се измъквал. Не съм сигурен. Имаш карта? Използвай я, мизерник, на тука. Е така. А, на тук има много неща за претърсване. Нищо не намира тук. Гайчен ключ, не знам какво прави. Не знам къде ви дадат гайчен ключ. Карта. Втори левел. Така. Снахчета. Пак някакво кидо дойде май. А не, остана бе, нещо мина пред мен. Да, кидото е. Оп, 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 оп. Та няма нищо. Качих се на тавана, отварям тук. Чакай, много бързаш. Карта двойка намерих. И аз намерих нещо, карта двойка. Още една. Две двойки. Къде си бе? Ето те. Буквално с тук тебе съм някакъв. Това ключи беше? Не знам, но то падна. То го събурих. Къде си бе? Тук се бият тия двамата, аз съм при тях. Тук има паричка. Чай да взема. То май съседа. Не знам. Май ти си съседа! Те откриха кой е съседа. Не, няма да съм аз. Не се притесни. Е, той що не умира, не е съседа той бе! Брат, не го убийте! Нищо, пак се гаврим с него. Абе! Добре, ще те прибия. Па, де си? Еми аз съм отгоре. Е, аз как да се кача при теб? Еми не знам. Добър се, приставам долу. Аз се спи. А, виждам те. Защо го бият бе? Брат, те тролват! Как да стане? Не знам. Три сини, два жълти, един червен. Карта левел 4 ми трябва тук за една стола. Мале, мале. Да, аз ти казах, това е труден мап. Лепка, нищо. Тук е нищо. Тук нищо и тук нищо. Мога да взема домати. Мога да взема домати. А, някакъв е при мен, ще умра. Умирам. С Бог, чао. Уууу, съседе зад мен! Съседе зад мен! Умирам! Къде бе, къде бе, къде? Накъде бягам към изхода, зад мен! Помощ ме, помогнете ми, спасете ме! Виждам го! Виждам го, ето ме! Тука съм! Имам само карти. Абе, този зад него няма да го удари, бе! Какво прави това? Не го оцели! Дай му со стола! Мене ме удари, бе! Кой е с картата? Не виждам нищо. Май, умря! Пак не го да удари това, бе. Това мина през него. Умря. А, добре. Идем да цели. Ключа. Не ми е картата. Ключа си изгубих. Аз изгубих картата. Чакай, някъде тук, ето го. Така. Ама картата ми... Брат, имам две втори левел карти. Е, да, тя може да ни трябва и трета. Два жълти, червен и син. Той, ела с мене. Ела с мене. Тук е някъде фарик и чакай без Брат, зареши шибаната карта. И накрая сега, ако ни трябва една карта за победата, какво правим? Няма да ни трябва. Къде си? Ето ме! Чай, че си изгубих фенера. Внимавай! Бъди на штрек. Тук е лутнато. Аз на штрек на кръстопътя следива сам, защото не ми викаш ето ме, ама аз не виждам къде си. А, някой дойде с мен тук тогава. Ела от началото! Тук карта. Къде си, човек? Това не е Брат! Чакай, намерих, ескортирам някакъв, който е с... Аз за тебе съм видяхте. Насам. Експортирам това, че е взе ключ. Това взе ключ, отивам да го с него да го пазя. Това не Добре. Четвърти левел, да, наистина. Оу, шит. Трети левел. Коя отвори? Значи трябват ни в момента две сини, една червена, една жълта. Добре. Ох. Аз не мога да открия нищо. Тук отключих едно доста готино място. Където открих и... Намерих Чай, карта, yes. О, някой активира нещо! Някой активира нещо за това, дето се показва. Чуваш ли го? Не. Дето показва героите къде са. Не.
не. Брат, съседа има такъв бутон в базата си. Ми... Не си ли спомняш звука? Аз не чувам никакъв звук. Ние сме се разделили, обаче... О, пуснах нещо. Цъкнах някакъв бутон. Остана зеленко. Това май разследва кой е съсед ли е, какво е това всъщност? Не, показва кой къде е. Още една карта намери. Ключ. Няма ключове, 9 минути имаме. Много лошо. Ей, тук нагоре не съм бил. Какво има тук горе? Шкафове. Празно. Ти трябва от първи лево карти ми кажи, пълен съм с тях. Брат, не, трябва ми трети лево карта. Моля. Къде са тия карти, бе? Аз съм за палатката при устата на някакво гигантско нещо. Така? Да, четвърти лево карта със сигурност ще има. Трети лево карта, супер! Там със сигурност ще има ключ. Първи лево игра нещо, каквото и да е. Ето няма, то първия лево е много малко. Мога да има нещо скрито. Опаля насам. Аз съм в някакъв лабиринт. Тук това е отключено. Нещо се отвори! Отварям. Мале, тук идвам за първи път, май. Аз влязвам в къщата. Добре, насам. Качал се отгоре. Какво е това тук, бе? О, пак някой активира нещо. Не, аз чупих прозорец. Тук май някой е бил вече. Я намерих прикладни работи. Всичко е отворено. Две гайки намерих. Бур ги правя. Гарга! Там има ключ! Какъв ключ се оставили тука, бе? Не мога един шкаф, който... Тип нас да не мога да няма нещо в него, е. Как става тази? Ето! А, нося ключове! 7 минути! О, тук има такъв бутон, който показва също. Аз съм изгубен обаче. И аз съм се ето, ето, ето. Аз дори не се опитвам да се измъкна вече. Аз просто бягам на някъде да равно... Тук там е взема, че намеря нещо. Монстре! Вратата отключена! Отваряме! Чакай, чакай, няма, защо отворя още сега? Аз съм мъртъв. Бързо, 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 чакам те на изхода. Къде е изхода? Показва ти! Дай, как аз съм заклещен тука. Опа! Аз съм се загубил другия край, аз съм минал зад четвъртата врата по някакъв заобиколен път. Би трябвало... Е, аз няма как да излязвам тука, това е. Не, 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 би трябвало да имаш... Би трябвало за тази една минута да можеш да стигнеш. 30 секунди, бе, ненормалник, ще стигнеш. Еми да, тичай! Мапа е малък. Тича, аз съм на другия край на планетата, бе. Малък е, аз стигнах точно от другия край за... Ето те, ти ли си това? Не, вътре в къщата съм, има решетки на вратата, не мога да изляза! Еми, салам алейкум. Абе, майната ти шо го отвори, бе? Не, ти си... О, манга. Брат, къде си се заврял? Не знам, в някаква къща влязах и отвътре вече не мога изляза от нея, това беше. Не, аз съм си в тази къща, аз тук ще живея до края, аз не мога да изляза никога. От всякъде запечатам. И ми влизам сега, тук и това ще между. О, боже, боже, боже. Аз не... Не мога да повярвам как монстъра ме прецака и изобщо не се усетих, че като падна и умря, то е съседа. Ама така е, като не съм играл толкова много време, случват се такива работи. Все пак се надявам епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още, не забравяйте да чувите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!